Намираме се в невероятната атмосфера на звукозаписната студия на Алекс Нушев. Той е музикант, композитор, звукорежисьор, аранжор и преподавател. Това е човекът, който знае всичко за музиката и затова сме тук при него, за да го питаме въпроси по темата. Здравей, Алекс! Здрасти, Ели! Нека да разкажем на нашите зрители през какви етапи преминава песента, за да стигне от автора ти до слушателя. Аз съм голям почитател на това да работя със самите изпълнители, защото когато чуя още първите фразички на песента от самия певец, веднага ми хрумват идеи, чувам той как грубира, това ми дава идеи в каква посока да тръгне аранжимента и така. Така се заражда и след това вече всичко е въпрос на обиграност и въображение, разбира се, че въображение. Както ти каза, има много песни, особено в днешно време, но какъв е ключът към това една песен да създаде добро настроение у хората, да стане хит, да се хареса на повечето хора? Отговорът е, няма такава формула. Но общо взето от така 20 годишния си експириенс мога да кажа, че нещата, които са останали, са тези, когато изпълнителя и авторите носят искрено послание. Когато посланието го няма или когато те просто копират някакво друго послание само и само да станат известни, тази песен просто идва и си отива. За тези, които носят искрено послание на изпълнителя, мисля, че остават. Ако трябва и този въпрос да бъде обобщен, но той е много по комплициран от това да отговоря толкова кратко, но в общи линии формула няма. Според мен не се създава музика, която да заинтригува особено тинейджерите. Аз много общувам с тинейджери и вие сте супер информирани от социални мрежи, нали? Обаче всъщност тук сега има две гледни точки. Едната е вие тинейджерите да се опитвате да правите продукция ала тази, която харесвате. Това от една страна би могло да създаде интерес сред тинейджерите, от друга страна би могло да изглежда супер мега смешно. Една нелепа българска имитация. И в тези две гледни точки трябва много хубаво да се намери баланса и има и предвид, че тези неща, които вие харесвате и слушате, са толкова високо бюджетни. И се разработват от цели индустрии, индустрии, които тук в нашата държава нямаме такива. Обаче, когато се опитваме да правим музика, която да се хареса на тинейджери, ние, нали, следваме модела на музиката, която харесват тези тинейджери, и тъй като ние не врим и кипим в тази музика, обикновено резултатът е смешен. Разбираш ли, значи трябва самите ние да бъдем вътре в това нещо, да работим много по-дълбоко, да сме вътре в тази гледна точка, за да може нещата да изглеждат и да звучат добре, за да харесат самите тинейджери. И това трябва да дойде ли от продуцента на продукцията, или от вас самите деца, които участвате в продукцията, за да може да се хареса на тинейджерите. И тук има една голяма бездна. Защото ние всъщност не правим такава музика и всъщност тук нишката е скъсана. Самите тинейджери не слушат музиката, която вие правите за тинейджерите. Забелязала съм, че моите връстници, на тях много трудно им се харесва точен тип музика. Те винаги имат някакви критики, все недоволстват и най-често намират правилното за тях на някакъв друг език, най-често разбира се на английски. Но според мен има и много стари песни, които са много качествени, но просто те са забравени от младото поколение. И тъй като знам, че ти си един магьосник, меко казано, можеш ли да направиш някоя стара песен, така че да заинтригува новата аудитория? Да, само с една скоба, че аз съм голям фен на това да се правят стари песни. Старите песни всъщност са заложени в нас като код, защото сме ги слушали много. Но усъвременяването не винаги води до по-добра версия. Ето, например, след тук има заредена хубава си моя горо. Ти сега е така, например, виста може да я запееш, нали? Да. Това е съвсем такова, без репетиция. Чакай да взема малко по-такава поза. Айде, ти си. Хубава си, моя горо, миришеш на младо. Хубава си, моя
сърца. Ели, много си музикална. Това беше абсолютно без никаква репетиция. Как следваш фразата? Много ме кефиш. Добре, и сега също тази същата песен. Тук имам заредена Дали улучихме тълмоността. Да, всъщност ти сега можеш да я припееш върху това. Това е същата песен с наредени битове в, да го кажем, Deep House вариант, което не означава, че това е най-типичният образец за Deep House, но просто съм слагал такива патърни, които са характерни за стила Deep House. Само да видим, е така по-тихичко. Да, ти имаш брошка, така или иначе. То това е интрото, ей, сега след малко влизаш. Е, сега е. Баба си моя горо. И така нататък. И всъщност остава спорен въпросът, а за мен е по-възещо, ако излезем с китара и я изпеем и така. За мен аз мисля, че това е много по... Особено в този вариант тук, защото ти имаш страхотна фраза и нали, тя си е хубава, си мога горе, тя си е балада, която трябва да е хти. Нали? Но сега в този контекст би проработила от една страна да се популяризира повече, от друга страна, ето тя е в темп 116, точно типично Deep House темпо, за да може песента да бъде поставена между някакъв диджейски сет и не щеш ли изведнъж да се появи. Да, в едно течащо парти между тинейджери, така като се пусне песента ремиксирана в този вариант, така че по-скоро съм за да се ремиксира, за да може да се популяризира все повече и повече, като това го приемам като компромис. Сигурна съм, че сега сред нашите зрители има и такива, които искат да се насочат към създаването на музиката. И ти като специалист в тази насока ще им дадеш ли няколко добри примери как да започнат и какво трябва да направят, за да станат успешни? За успеха няма формула. За мен най-добрата школа е и винаги ще бъде да се вземят около едно количество примери от световната музикална литература. Нали, тук говорим за популярна музика специално. И един млад продуцент, ако направи 100 песни, така да ги пресвири, да ги пресъздаде, но към едно обаче, мисля, че е готов за да започне да работи и да твори, защото той ще срещне такива проблеми, които би срещнал и в бъдещето. Това е верният път. Първо да минат през тази школа, да направят много парчета, т.е. да пресвират, да пресъздадат, да препродуцират доста парчета. А не веднага да се опитат да правят авторска музика, което правят повечето. Пускат два бит и казват, това е супер, давай. Според теб усетът към музиката даденост ли е или може да се научи по някакъв начин? От това колко широк въпрос е, аз с години съм се убедил, че не може да се научи. Значи има хора, които просто нямат тази дарба. И много са малко изключенията, които наистина са скъртовски труд, ама са скъртовски труд от страна, например, двама-трима педагози, успяват да прескочат това, този, да кажем, липса на достатъчно талант и да успеят да направят нещо, което да омагиосва хората. Нали, да го мирос, защото това да можеш да омагиосваш хората си е вече талант от Вселената. Това не можеш да го научиш по никакъв начин. Вселената ти го дава и то се случва така, че отговор ми е по-скоро не. Не може. Значи или го имаш този дар от Вселената, или го нямаш. Благодаря, Алекс, че отговори на моите въпроси. Надявам се скоро отново да се видим. И аз много се надявам. Ето, ти тук си записвала доста, така че ето студиото те очаква. Благодаря.